най-грандиозното бойно шоу. Добър вечер, дами и господа! Добре дошли в най-красивия морски курорт на България – Златни пясъци. Това е първото издание на международната верига Muay Thai Grand Prix в България. Предстои да видите 7 срещи в два различни бойни спорта – Muay Thai и K1. Първата официална среща за тази вечер е 3 рунда по 3 минути във формат Muay Thai категория до 67 кг. В червения ъгъл Севдалин Славов. В синия ъгъл Стефан Лондоу. В червения ъгъл е представител на Martial Animals. Той е на 24 години, висок е 1 метър и 81 см, с лично тегло от 67 кг и статистика от 5 победи и 4 загуби. Моля вашите силни аплодисменти за Севдалин Славов. Срещу него в синият ъгъл на ринга е представителя на кипърския Папус Тай Боксинг Файт Клуб. Той е на 24 години, висок е 1,85 см, с лично тегло от 67 кг и статистика от 6 победи. Е само една загуба. Моля, аплодирайте Стефан Лондоу! Рефер на двубоя е Николай Скипарнов. Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на живо. Чухте преди малко. Това е MTGP 29. 29-то издание на Muay Thai Grand Prix за втори път в България, след като през миналата година октомври столицата в София бе домакин. Сега се насочваме към това 29-то издание. Аз съм Красимир Николов, а мой гост е, така бих казал, един от най-добрите специалисти със своя професионален коментар. Надявам се, ще ви задоволи всички
изисквания. Казвам добре дошъл на Ники Доброжански на коментаторския пункт. Добре дошъл. Благодаря, че отново. Добре заварили. Да, започна вече и първата среща. Севданин Славов срещу Стефан Ландол. Какво може, предполагам, че имаш яснота. Нашия боец е, както разбрахме, от София. Над по 24 години са двамата бойци. Нещо по-интересно за тях? Прави впечатление, между другото, Краси, че и двамата са доста ръстови състезатели. Това е категория до 67 кг, но и двамата са над 1,80 м. Хубав десен пласира в момента Севдалин. Той е двукратен световен, двукратен европейски шампион по Муай Тай. Това е негов 10-ти професионален двубой. 5 победи, 4 загуби, но от тези 5 победи 3 са постигнати с нокаут. Много тежко изпитание имаше Севдалин в предишния си бой в Муай Тай Гран При, когато в Лондон се изправи срещу една от суперзвездите на Великобритания, Чарли Питърс. Стоеше много добре нашето момче в първите два рунда, но след това получи много тежък удар и не можа да продължи. Правилата, предполагам, направи впечатление на нашите зрители, че българинът се опита да попадне с лакът. Full Muay Thai Rules, което означава, че състезателите имат право на клинч, имат право на лакти, имат право на колене. Един от най-атрактивните правилници е това. Така, надяваме се и с опитен рефер като Ники Скипарнов да няма никакъв проблем на ринга. Очакваш ли така още от те, позахапаха се вече, но първия рунд да го пишем като така наречените проучвателни или? Ами да ти кажа, като гледам, много не са проучват. Нашия вече пласира два десни много хубави през гарда на Лондол, но въпреки това виждаме, че състезателя на кипърския клуб не се огъва, напротив, върви напред по тъка на нашия. Той е този, който се движи напред, но и той е този, който получава чистите удари. Това, което е характерно за младите, ето хубав ляв лакет пласира Лондон. Трябва да внимава българина. Всичко се точкува и за зрителите, които не са свикнали да наблюдават Муай Тай, може да се струва, че в клинча просто се боричкат. Но реферите непрекъснато дават точки за колене в трупа, за тези къси лакти. Дори се дават точки за това как реагираш по време на ритник. Дали ритникът е варил от равновесие. Всичко се отчита. Доста сложен правилник е. Въпреки, че за мнозина може да изглежда, че състезателите правят еднообразни техники, но все пак не случайно се нарича бойното изкуство на 8-те крайника, защото освен ръцете и стъпалата, с които може да се рита, могат да се използват и колене и лакти. Мисля, че първият рунд върви добре за Севдалин, контролира двубоя, върви напред Лондон, не може да наложи играта си. Чудесен лакет с завъртане пласира българина. Така, богат арсенал показват и двамата. Да, доста богат арсенал. Очевидно, че Севдалин е подготвен за пресата на кипърския боец и успява да го засрещне. Доста интересен подбор на техники. Като че ли в началото започна да работи повече с лакти напред, а сега започна и да с завъртане. Ето виждаме тези първи два десни лакета, които се опитат да пласират след завъртането на Лондо. Сега ще видим и предполагам и лактите на Лондо. Тук пласира два лакета. Ето нашия излезе с лакет десен прав и сега с завъртане. Много красиво изпълнение. Да, тук наистина впечатляващо. Някои от най-тежките нокаути именно стават под този правилник, тъй като лакета и коленете нямат абсолютно никакви предпазни средства. Сега ме е интересно какво ще направят от двата щаба. Виждаме във ъгъла на българина, един от най-изявените ни треньори, Красимир Колев, Михаил Николов, един от също най-изявените създатели по ММА с него, Маршал Енемос в София е зала, в която тренират доста шампиони, със сигурност е подготвен Севдалин. Още повече той изкара и голяма част от подготовката си в Лондон. Добре, в момента се опитва да спира Лондон. Мисля, че ако... Да, за кипърския боец можем да кажем, че съвсем скоро е участвал на световно първенство по Muay Thai в версия IFMA, но не може да стигне до призовите места. Не успя, да, но това е най-тежката версия. IFMA без съмнение е водещата организация по Muay Thai в света, така че всеки един боец, който участва там, разбира се, заслужава адмирации. Виждаме, че в никакъв случай не е боец, който е дошъл да губи, напротив, върви напред, срещата върви доста равностойно. Да. Ето сега успява да пласира един хубав десен в главата на Севдалин. В предишния следобой
Противника на българина беше доста по-нисък от него. Трябваше му време, като чули сега в този матч на Севдалин, да се нагласи на този висок ръстов противник, който има в момента, но виждам, че се справя добре. Просто трябва да играе удар за удар и да не дава инициативата в ръцете на кипареца. Мисля, че сега в началото, като чили малко се по-отпусна, прекалено много изчаква Севдалин. Изчаква първо атаките на Лондо. Може би тактика? Не? Да, разбира се. При всички положения той е получил указания, но ако тренираш с състезатели, които са малко по-ниски от тебе, нещата, които работиш на тренировка, може да не сработят по време на реален двубой, защото виждаме, отново казвам, Лондо е 1,83 м според мене, много хубав лакът пласира ляв, докато се вдали, не скъсяваше дистанцията. 1,83 м на 67 кг. Само за справка, аз съм 1,82 висок и когато състезавах на ММС, състезавах категория 84 кг. Близо 20 кг нагоре. Така че ще видим какъв ще бъде отговора на българина, като че ли този втори рунд малко поизравни резултата. Да, бих казал, че състезателя на Пафос се поактивизира малко. Все пак 67 кг е една от, така, бих казал, най-популярните категории. Разбира се, сега в момента поклати глава, все едно удара не го е наранил, но добре ритна Севдалин и принуди кипареца да стъпне назад. Отново казвам, тези неща са от значение. Бойците в Муай Тай доста добре се прикриват. Така че е много трудно да се нанесе наистина тежък удар. Обикновено тежко попадат лактите. Ето, много хубаво Майгери в главата също пласира Севдалин. Десен прав и коляно. Чудесно, отново коляно. Тук не е доволен нещо кипърския състезател. Сега трябва да услуша отборяването на Никис Кипарнов. Мисля, че напълно заслужено. Абсолютно. Завъртя се след ударите. Това, може би той очакваше да бъде спрян двубоя, но боя не спира, докато рефера не каже, че е спрян. Така че българинът се беше абсолютно в правото да продължи да нанася удари. Муай Тай е един от правилните си, където това, че боеца се е навел и се е оплел между въжетата, нищо не означава. Аз ще удари, докато рефера спре до боя, и тези, които гледат Муай Тай мачове, може би направят впечатление, че там реферите са доста по-самопожертвователни. Да. Хвърлят се между бойците, затискат ги по въжетата, за да не могат да разменят удари. Тоест по-активно участва, да, но мисля, че е много хубав финал, така, с и психологически елемент влага с тази добра атака в края на втория рунд. Абсолютно. Мисля, че и втория рунд вече е в нашия актив заради нокдауна. Ето този хубав десен прав и ритника, който попадна в областта на черния дроп. Отново ето и Майгерито в главата. Сега ще последва и коляно от страна на Севдалин. Ето го това коляно и десен прав. Да, определено се пропука защита на кипареца. Тук пропусна доста удари. Мисля, че това, което му създава проблем, е когато българина започва да работи с много удари напред. Не съм много убеден, че Лондо има чак толкова добър клинч, че да успее веднага да захване и да пласира удари. Той работи с лакти, вижда се, че се опитва да ги пласира, но работи само в атака. Така че правилно, според мен, от нашия щаб подсказаха на Севдалин да тръгне малко по-смело напред. Тото виждаме, че нашия в момента още в началото взе центъра на ринга и не стъпва толкова назад. Добре влезе кипарица, още в самото начало успя да вкара един удар в главата на Славов. Да, два лаката и прескасяването и едно коляно успя да пласира. Той няма и какво да губи. Де-факто този трети рунд би трябвало ва-банк да издръмни поне. Абсолютно, абсолютно. Усеща го. Да не забравяме все пак, че тези бойци са специалисти в този правилник, така че дори и на нас, като не специалисти, да ни обегне нещо, те със сигурност и техните щабове знаят на къде върви двубоя. Но за момента не върви чак толкова прекалено близко, за да не може да го отсъдим. Мисля, че Севдалин добре ръководи среща. Ето, пласира един хубав лоу-кик, върна му го в опорния крак. Да, атрактивен боец е кипарица. Виждаме на няколко пъти, така показва с глава и с жестове, че не усеща така болка от ударите. Така, може би и провокация към своя съперник. Разбира се, аз лично мисля, че Муай Тай двубоите стават интересни обикновено след третия, четвъртия рунд, когато се играят в повече рундове, в 5 рунда, в 6, 7, 8. Тогава вече бойците наистина много добре са напипали ритъма.
И първите два рунда се поопипаха, видяха кой какво може. Сега, ако обърнат внимание, уважаемите зрители, техниките са много по-чисти. Видяхте как веднага върна ляво коляно при опита за лакет българина. Вече дистанцията е напипана от двамата. Много хубав бекфис. Върна веднага и два, обаче тежки се взели. Чудесно, чудесно. Много хубав тайминг за българина. Изключително хубав тайминг. Извъртя се при лакета с завъртане на Лондо и веднага го контрина. Класическа муай тай техника. Много красиво изпълнение. Надявам се, че ще видим и повторение на този момент. Последната минута, да видим сега дали... Сериозно е разцепен. Да. Мисля, че го разцепи още с първия лакет, пласира и втори след това. Здрава ръката, да видим дали ще може да продължи. То все пак остава и минута до края. Едва ли мога да се стори някакво чудо все пак. С оглед на показаното до момента, мисля, че е напълно заслужено се Данин Славов. Така е. Се очертава, не, няма прекратение. Да продължи. Прекратение. Много е голяма аркадата. Явно, може би сега ще я видим, докато сменят тампоните, но много красиво изпълнение и заслужена победа за Севдалин. Той контролираше двубоя и съвсем заслужено го спечели, но важното е не толкова според мен, че го спечели, а по начина, по който го направи. Много вижте как да избегна лакета и първия лакета го разцепи. Още първия, да. Втория беше просто за довършване. Много красиво. Вижте, уважаеми зрители, как се изтегли назад и веднага върна лакет. Изключително красиво. И красиво и атрактивно, да, че... Така ето в първата среща, наистина победа заслужена за нашия боец от Маршал Айнолс. Така че Скипарнов абсолютно дига ръката на Севдалин Славов. Адмирации за Стефан Лондон, но мисля, че в случая нашия боец бе много по-подготвен и като комплексно. Може да поздравим кипърския състезател за агресивната игра, именно тази агресивна игра стана и причина за този атрактивен завършек все пак. Ако се беше прибрал да стои назад и да чака просто края на двубоя, нямаше да се случи нещо. Не, че не се е случило. Да, но рядко се забелязва това нещо. Уважаемите зрители,